А този ритуал за изпиване ли е въртенето ли? Не, това е начин на сервиране. На времето така се е сервирало кафе. Това е донесено от Сирия. Абе аз в Дамаск на времето съм бил с Емил Димитров и там го правиха по същия начин го въртяха. И тък му разказвам. Табличката също оттам, тя е 200 годишна. 200 годишна. Да. Специално основата на това. Така, хайде да завъртим кафенцата. Айде, Румен, гледай. И без да се разгледат, нали? Ами така смятам да не се разливат. Сега ще видим, ако се изложа. Къде видиш там? Ще повторим процедура. Сега малко назад. Признахме това, не браво. Браво! Страхотно е. Другата ли милиметър? 6 месеца ще играх това нещо. Сериозно. Така, това кафенце с малко захар. За мен. Благодаря. И те двечките са без. Много ти благодарим. Моля. С най-голямо удоволствие го правя. Благодаря. Панишки е страшно. Страхотно е. Така ще се развива. Моля? Центробежната сила. Браво!